Знаем, че си безценна, избрани 10 твои качества. Добре, за 30 секунди. Аз съм скромна. Добра дъщеря. Красива, умна, обичам само теб, Стояне. Ученолюбива, работлива. Аз съм скромна. Забавна, винаги готов за купон. Не знам, друго не мога да се сетя. Висока. Искрена, Пробивна. работлива, Грижовна. Забавна. Верна. Хубава съм, чаровна съм, талантлива съм, интересна съм. Колко станаха? 5. Само толкова ли казах? Добра майка, добра съпруга, добра домакиня. и честна, добра, лъчезарна. Усмихната, доброжелателна, добронамерена. Добра дъщеря и сестра и съм ученолюбива и да. Креативна. И... О, а това какво е? Сериозно ли? За мен? Благодаря ви много. Вау! Това е за мене! Сериозно? Прекрасен телефон. Прекрасен.